Коя е най-често чуваната фраза през лятото в вашето семейство? Дали това е фразата мамо, татко, ужасно ми е скучно, не знам какво да правя. И за да спасим положението всъщност, а и положението за децата, а и за нас, всъщност често правиме една повтаряща се грешка, подаваме екраните в ръцете на децата. Таблета, телефона, телевизора или лаптопа се превръщат в един редовен помощник на родителя и детски аниматор. Всъщност, те са на разположение и не изискват усилия от наша страна и гарантират по някакъв начин нашето спокойствие и тишина в дома. Но като педагог, като детски психолог и като човек, който се занимава с съвременно емоционално родителство от няколко години вече назад, аз бих препоръчала да обърнем внимание на това, че месец септември приближава много бързо, скоро ще дойде и с него познатата тенденция, че децата не са готови да се върнат на чиновете и на училище. И тогава започва една сериозна работа и за нас, родителите, и за децата ни. Капанът е в неограниченият достъп. Когато детето прекарва часове пред екраните, мозъкът му свиква на онези бързо сменящи се картинки, на експресните и завишени нива на допамин, който екранът предлага на нашите деца. Видеоклиповете, игрите, всичко това бързо и лесно задоволява нуждите и потребностите на децата ни. Но когато есента е тук и септември, училищата отворят врати през септември, от детето всъщност ние изискваме да седне на бюрото, да се концентрира, да започне да слуша учителя, да следва ежедневните си задачи, да толерира, разбира се, скуката и бавния темп на реалния живот. Мозъкът му преживява истински срив, реален срив. И резултатът вече е на линия. Започва раздразнителност, започва нежеланието да се концентрират, липсата на умения да се концентрират, забравените навици. И какво всъщност ние можем да направим в този случай? Още сега, вместо да чакаме кризата през септември да се възобнови, да направим така, че скуката да не е враг на нашето дете. Тя да е естественият двигател и помощник на въображението и креативността. Ваканцията е ваканция. Съгласна съм. Водя този спор и със собствените си деца всеки ден. Но ваканцията не означава липсата на правила. Определете ясни, фиксирани часове и граници, които не се превишават, независимо от оплакванията на вашите деца. Когато детето ви каже скучно ми е, не бързайте да му предлагате готови решения, оставете го то да поскучае малко, да потърси само решение и вариант в собствената си глава. И точно в тези моменти се раждат най-хубавите игри, най-хубавите рисунки, най-хубавите идеи за четене, най-хубавите креативни умения. Заместете екрана с преживявания, а не с вещи. Споделено време, настолни игри, лагери, спорт или просто разходка навън, басейн, лято е. Там, където телефонът няма място. Родители, екраните са лесно временно спасение, но цената, която ще платите след недълго време, е доста висока. Нека помогнем на децата си сега. Ако искате още съвети, конкретни стъпки и действия, аз съм Теодора Монова, ментор за съвременно родителство и в същото време човек, който може да ви даде идеи, може да ви помогне и можем да намерим заедно решения. Поставям ви линкове по това видео. Свържете се с мен. Хубаво лято!